Здравейте! Това, което виждате, е страхотен проект близо до гребна база Пловдив. Става дума за опинеум, частично заобиколен от ред лавандулови храстчета, цъфтящи почвопокривни растения на малко по-горни нива, декоративни храсти, една малка маслина, както и един индийски люляк и няколко кактуса. Когато видях тази зона минавайки един ден, видях страхотен потенциал с възможност за значително подобряване на ситуацията, в която се намира. В началото бе изцяло обрасло с баур и най-различни треви, а храстите бяха полегнали и занемарени. Имах идеята, но ми трябваше помощ. Предложих на собствениците на близкото заведение Ноа да облагородим тази зона заедно. Те се съгласиха и предоставиха възможност за напояване, както и покриха разходите за растенията новодомци. След бърза консултация с общината и зелена светлина от тяхна страна започнах работа по обекта. Започнах с изкореняване на всички треви и почистване на боклуците, които се бяха насъбрали през годините. Много от камъните разместих, за да мога да стигна до коренищата под тях. Същинска разлика започна да се вижда, когато бе изчистена 1/3 от алпинеума. Тепърва се заемах и с полегналият розмарин. Растението беше на години и с възможност да изглежда чудесно. За тази цел обаче отстраних всички клони, които имаха досег с земята, за да оформя вдигната, още наричана облачна корона. Отново преместих много от камъните, за да мога да осигуря място за лавандулите, както и да изкореня тревите, които бяха там, което пък подчерта още повече скалната идентичност на алпинеума. След щателно почистване на другите 2/3 бях готов за засаждане. Предвидени ме чакаха лавандули, салвия, перовския, индийски люляк, маслиново храстче, ароматна двуцветна мащерка, аюга, една опунция енгелмани, както и розово-цветна цилиндроопунция. След засаждането инсталирах капков маркуч за напояване точно на желаните растения. Някои с отделна дюза, някои редови. Макар и засадени в много топли дни и да изглеждаха доста сърдито, скоро растенията щяха да придобият вид, който се доближава до идейния проект. Във втора фаза на този проект напоителната система ще бъде прикрита, възможно е да добавим още растения, възможно е да озеленим прилежащата зона, а дори и да пуснем вода по коритата на водопадите, които са предвидени преди години. Предстои да разберем. Следете за напредъка и до скоро!